да се признаем, ние с вас жени се, че сме страшни иначи. Ние еднощ се скарахме с моен мъж и мен като ме фана и найте, оттам се изтъпаних упръж ветеринарната лечебница. Чукам на вратана и викам, докторе, и то се показа и вика, какво стринке? Кравата ли ти е болна? Викам, на крава на хина има нищо. Тази лежи и се преживя в хлева. Я съм болна, докторе, ето съм дошла да ме прегледаш. Абе, стринке, ти не знаеш ли, че аз съм ветеринарен лекар, не съм хуманен. Абе, я знае, че съм ветеринарен, ама слушай за какво съм дошла и ще се кандисаш. Станвам утрено рано като кокошка, работя като конь. Хряскам се като куче в воденица. А пък мъжът ме, га се върне от работа и стетен се на кровата, вземе вестника, чете и вика, хайди, нагадай да ядем, какво самоташ като патка. И какво да правя. Нагодя тогава да ядем, то взема едно лъжица на куса от манджа, на какво съм сварила, и вика, нали са крава, сварила се манджа като за крава. Затова съм дошла, докторе, ага бях младата, бях мила и драчка, пък азга съм крава. И то тогава му вика, позасмесва се, че вика, хайде, стринке, събличай се да те прегледам. Докторе, ти нагадаш ли кравни да се разпременуват? А сей с дрип ще ме прислушаш и отпреше и отзад. И то за слушалките ме прислуша и отпреше и отзад. И я му викам, докторе, от какво съм болна? Стринке, аз на кравите не казвам от какво са болни. И доде да се усетя на буборека едно шишо, едно кило лекарство, фанава за носа, вратна му главата и за да ми го сипва в устата. И я викам, бегай, докторе, той крава да се ни е било лесно.